LED-терапията е един от най-съвременните методи за лечение на акне. Представлява лампа, която излъчва няколко вида светлина с точно определена дължина на вълната. Когато се лекува акне, се използва така наречената синя и червена светлина или комбинация от двете. Синята светлина 415 нанометра притежава антибактериално действие. Тя навлиза в порите и унищожава бактерията Propionibacteria acnes, който е в основата на възпалението. Червената светлина 633 нанометра има успокояващ ефект, стимулира по-бързото заздравяване на кожата, за да не останат неприятни белези след възпалението. Най-често се провежда курс от 8 процедури по 2 седмично, с продължителност 20-30 минути в комбинация с лечение или специално подбрана медицинска козметика. Непосредствено след процедурата ние препоръчваме използването на Авен термална вода. Препоръчваме на пациентите си да използват няколко пъти дневно. За ежедневна грижа ние препоръчваме използването на Авен Клианас себорегулираща матираща емулсия. За мазната и акнична кожа хигиената е много важна за ежедневната грижа. Ние препоръчваме Авен Клианас почистващ гел без сапун с себорегулаторни и противовъзпалителни свойства. Само едно малко зранце от продукта е необходимо за премахване на излишните себум, замърсявания и грим.